Представи си шумът на реката, пеенето на птиците и кристално чистите води на планинско езеро, но ти не си в планината. Ти си в Explorify VR парк Варна. Тук риболовът е повече от спорт. Това е магическо потапяне в свят, където реалността и фантазията се преплитат. Избягай от ежедневието и улови своя трофей, без да напускаш града. Това е твоето ново любимо място за релакс. Това е VR риболов в Explorify. Готов ли си за нещо по-ексклузивно? Добре дошъл в света на Explorify, където спортът и танците се превръщат в чиста енергия. Влез в ритъма с Beat Saber. Тук всяко движение те прави по-бърз, по-силен и по-прецизен. Разбий блоковете в ритъма на музиката и усети пулса на светлината около теб. Не е просто игра. Това е тренировката на бъдещето, където спортът среща адреналина на музиката. Само в Explorify VR парк Варна. И живей невъзможно. Влез в света на Explorify VR парк Варна.